Реплики между партиите заради агенции и митници. Темата повдигна председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски, който попита защо прокуратурата не прави нищо по проверките, имало ли е контрабанда и корупция. Последва реакция и от другите политически сили. Още сега от Ванина Неткова. Добър вечер. Добър вечер. Нека първо да погледнем хронологията на целия сюжет. Скандалът в агенция Митници избухна през месец април тази година. Тогава директорът на агенцията Петя Банкова, заедно с Марин и Стефан Димитрови, бяха обвинени и задържани за участие в организирана престъпна група с подозрения за корупционни практики и контрабанда. В целия казус беше замесено и името на тогавашния главен секретар на МВР Живко Коцев, който освен че се раздели с поста си, също получи обвинение. Дали има политическа връзка в целия сюжет и дали името на Асен Василев е в този сюжет, се зае да проверява предишният парламент, 49-то Народно събрание. Тогава един месец работи временна парламентарна комисия. А сега темата излезе отново на дневен ред, когато рано тази сутрин председателят на парламентарната група на ДПС, Делян Пеевски, поиска да разбере какво прави прокуратурата и другите служби по темата и изпрати доклада от работата на тази комисия до институциите. Всичко това провокира и политически реакции. Нека да ги видим. Нов спор, стара тема. Имало ли е корупция в агенция Митници? Кой е замесен в нея и какво прави прокуратурата по случая? Не трябва да забравяме скандалите с пачките, с пуделите на ППДБ. Най-корупционната коалиция в България. Тепърво ще ви разказвам как са потулени делата на цялата коалиция ППДБ, на техния баща Радев, Христо Иванов Шехерезадата. Колко срещи има с шефа на съда и колко срещи с главния прокурор на този път не на мазно кафе, а може би на уиски и фъстъчка. Аз мисля, че държавното предприятие да говори за корупция е малко, как да кажа, айде да не използваме нецензурни думи, но ако имаше 1 грам корупция, ако имаше 1 стотинка, която е отишла настрани, прокуратурата, службите, ДАНС, всичко, което беше впрегнато да погледне всеки един подпис, който сме сложили, щеше да ги открие. Всичко това са предизборни пошилки, ефтино продуцирана, чалгаризирана версия на холивудски сценарии. Всичко, което направи Временната комисия по казуса, е докладвано преди 2 месеца, обясни председателят и Тошко Йорданов. Докладът е внесен в прокуратурата от мен. Бях там физически. Сега, що прокуратурата нищо не прави, това вече е въпрос към прокуратурата. Има едни снимки на един пудел с едни пачки. Това, разбира се, не е корупция, колеги. Това е хората се събрали да се замерят с евро. А лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов предупреди, че парламентът не трябва да се превръща в разследващ орган. Винаги съм бил против институциите в съдебната власт да се ползват за арбитър между неудовлетворени политически партии. От прокуратурата заявиха за BTV, че не коментират политически изказвания и напомниха, че по казуса има образовано дело. Мълчание за новите обвинения от страна на Делян Пеевски запазиха и Христо Иванов, и президентът. За BTV новините, Ванина Неткова.